време време се подобряват продуктивността на служителите, което става все по-важно, защото не може да намерим работници. Всеки повече, че няма квалифицирани работници. Не е проблема, че няма в България, проблема е, че има неквалифицирани менеджери, които не могат всъщност да ги натоварят. Аз съм живял 10 години в Швеция. В Швеция всичко, всеки един от вас ще избори поне 20 големи фирми международни. Значи не би трябвало да имам средни и малки фирми, защото всичкото расте отива в големите фирми. Да, ама не, има малки и средни. Този проблем не е, а тя е колкото в България, Швеция. Тя е 9 милиона. Малко повече от България. Така че проблемът е натоварването и използването ефективно на ресурси.